Добре, разкажи ми малко повече за твоите колеги трейдери в България. Най-големия инвеститор и най-известният инвеститор в света от акциите, които той притежава на Coca-Cola на годишна база му изплащат 900 милиона в дивиденти. Чувам доста хора сега наскоро инвестират в паркоместа, в билборди, инвестират в нещо материално, което така го наричат сигурно. Много скандални печалби от инвестиране в компания Пиле Градус, 30 000% за 2 години. Един човек, който има бизнес, той изпитва чувството на удовлетворение, когато свърши нещо, когато бизнеса помага на даден нещо да помага. И всъщност с трейдинга ти имаш ли такова чувство, че да помагаш на някой? Като кажа на някой, че искам да направя фонд за 50 милиарда и това ми е мечтата в живота и той не може да го асимилира просто. Здравейте и добре дошли в новия епизод на Бизнес час. Тук до мен е един млад трейдър, който е само на 19 години. Здравей, представи се малко по-подробно. Здравейте, казвам се Мартин Петров и се занимавам с трейдинг предимно на криптовалути и индекси. Супер, от колко време се занимаваш? Ами вече близо 2 години фул тайм. Вау, и добре, как реши да се започнеш? В смисъл, аз виждам доста млади хора се ориентират в тази сфера. Кажи, каква е тайната? Ами, не мисля, че има някаква конкретна тайна. Просто с времето и с опитите през годините, които съм правил, за да мога да опитам да създам нещо или да постигна някаква финансова независимост, ако така мога да го нарека. Просто в един момент стигнах до това нещо, което в началото мислех, че е измама наистина и въобще не му вярвах, защото са ми излизали много видеа в TikTok, в Instagram, насякъде как се правят много пари и така нататък. Обаче в действителност това е лайфстайла, който се продава за всеки един бизнес модел или сайт хъсъл, ако така може да го наречем. Но аз съм човек, който се впуска без много да мисли и така се случиха нещата, че просто това беше моето. Да, както каза, мен това ми направи впечатление, че всъщност на теб това ти е мейн бизнеса. Нали така? Нямаш отделен собствен бизнес, продукт, услуга, нещо? Ами всъщност имам, освен с трейдинга, който се занимавам фултайм, отделно имам партньор, с който правим YouTube съдържание, имаме Telegram група, Discord група, като платено комюнити, в което предлагаме платени услуги, като информация и така нататък. А на каква тема е YouTube канала? Отново финанси, инвестиране и търгуване на пазарите. Разбирам. А той е монетизиран? Да. Така ли? От YouTube или от нещо? И от YouTube. Партньорство, спонсорство? Нещо? Да, имаме партньорство с двете най-големи борси в света. Binance и Bybit, за хората, които ги знаят. Сме преки партньори с тях. Супер, как станаха нещата там? Това е доста така млади да сте партньори с тях. Ами, това беше доста сложно от гледна точка на това, че те имат доста стриктни изисквания от това да станеш директен партньор, тъй като всеки може да е affiliate link. Я обясни какво е. Affiliate линка представлява, когато ти си направиш акаунт, те ти дават линк, чрез който ти можеш да каниш съответно други хора и да прибираш някакви комисионни в супер малки суми, разбира се. Като за да станеш директен партньор, вече разбира се комисионните и въобще самите изисквания са много по-високи и изискванията и комисионните. И беше трудно, но ние имахме контакти и освен това те видяха, че ние не започнахме самия YouTube канал, когато тъкмо бяхме започнали да се занимаваме, тъй като партньора ми вече има 8 години опит в пазарите. Ние, когато започнахме и вече имахме много опит и знаехме какво правим и това хвана окото както на тях и също на доста други хора в България. Супер, това звучи много готино. А вие всъщност в този YouTube канал преподавате на хората как да търгуват? Ами да, отчасти съсредоточили сме се в това да предоставяме безплатна educational информация, защото както international, така и в България липсва това нещо. В смисъл повечето неща, дали са онлайн бизнеси, дали ще е трейдинг, дали ще е дропшипинг, каквото и да било, се продават курсове, които са на не малки суми. Много от хората не могат да си ги позволят и това е едно ограничение в информацията и... Да. А добре, плаща ли се, за да гледаш вашия YouTube канал? Не, напълно безплатно е. Супер. И защо го правите? Ако е... Идва ни отвътре
И от друга гледна точка, разбира се, от гледна точка на монетизация. Тъй като ние, освен монетизацията в YouTube, имаме и монетизация с платеното ни Discord общество, в което обаче човек влиза след като е изгледал нашите безплатни видеа и иска да навлезе вече на още по-дълбоко в пазарите. Добре. На мен ми е много интересно, всъщност, дали, защото ни гледат доста млади хора, джензита, може ли примерно едно момче на 14-15 годишна възраст да изкарва 4-цифрена сума, примерно, от трейдинг? Ами, истината е да. Може, дори не на 14, особено в последните години, така откакто аз се занимавам, влязоха доста трейдери, които имат 10 годишни, 12 годишни, на които аз съм им виждал печалбите и загубите. Има 12 годишни момчета Fortnite играчи, които просто влизат и правят 20 000. В смисъл... Смятай, наистина. Това, добре, как? Супер, не, това е много готино, защото те си имат, нали, така, просто съчетават и училището и това, което наистина адмирации, защото стига да харчат парите за нещо стойностно и качествено, да не са... Да. Това си е вече... А и от друга гледна точка, аз когато започнах, бях на 17, аз бях още в училище. За хората, които имат представа, аз още докато бях в училище съм купувал биткоин на 20 и няколко хиляди. В момента... Добре, как? Откъде взе тези пари да купиш биткоин? Не един. За няколко хиляди лева тогава. Купихме с един мой приятел. Но идеята ми е, че дори в училище, докато бях още, видях възможността и направо действам. Добре, а каква е инвестицията, която трябва да дадеш? Нали, не говоря само за пари, за която, нали, може да нали, в знание, в какво трябва да положиш като усилия, за да стигнеш до това ниво, в което вече да изкарваш пасивни доходи. Така. Ами, това вече... Тук е реалния въпрос в това, какво трябва да дадеш. Нали, защото много хора могат да дадат много пари за много неща, но не са готови да положат нито труда, нито усилията, нито да жертват нещо, за да го постигнат. И ти в такъв случай, каквато и сума да си платил, какво е значението, ако ти не си готов да положиш труда и усилията. В трейдинга се изискват много труд, наистина, много труд, много усилия, както с всяко друго нещо. Не омаловажавам абсолютно на никой заниманието или бизнеса, но просто ако мога с нещо да дефинирам трейдинга, това е най-трудният начин да изкараш лесни пари и нещото, което те прави най-емоционален, а ти не трябва да бъдеш. Много интересно, защото аз чувам в социалните мрежи, доста хора казват, нали, това е супер лесно, трейдинга, и явно не е така. Ето го човек, който се занимава навътре с нещата. Добре, кое е най-трудното нещо? Най-трудното нещо е борбата със себе си. Наистина, имал съм случаи, в които може би най-сериозната ми загуба е била около 4000 лева за 2 дни или за 3 дни. И това се е случвало в период, в който просто не си разумен, не си обективен. Защото ти можеш да искаш пазара да направи нещо, дали ще ходи нагоре или надолу, няма значение. Ти можеш да го искаш и в искането си взимаш решения, които обаче не са на база на това какво пазара ти е показал, а на това ти какво искаш. А реално работата ти като трейдър не е да се случва това, което искаш, а да реагираш на това, което ти дава пазара. Това е много интересно. Психическата борба просто, това е най-трудното нещо и ти си най-големия си враг сам на себе си. Добре, значи той има и доста рискове. Аз даже доскоро го наричах хазарт, това с трейдването. Нали, появиха се хора, които да ми го обяснят малко по-добре. Но между другото, знаеш какво много искам да направим? Сега защото пак казвам, гледат ни малки и е хубаво, нали, за тези, които не знаят какво е трейдинг, ако има въобще такива, да го обобщиш в примерно едни 30 минута. Да, няма проблем. Трейдинга е спекулиране на пазарите. Спекулиране означава, че даден инструмент инвестиционен, дали ще е биткоин, той е инвестиционен инструмент, например, дали ще е S&P 500, това е индекс, всичко това са инвестиционни инструменти. Ти търгувайки ги, спекулираш за това дали цената им ще се качи в даден период от време или ще се понижи. Окей, да, напълно ясно ми е в момента.
Добре, ти какво мислиш като за в бъдеще? Това ли ще ти е за винаги мейн бизнеса? Мислил ли си по тази тема? Ами да, абсолютно 100%. Аз доста дълго време, няколко години подред се лутах между различен тип бизнеси. От един на втори, на трети. Ами когато бях на 14, започнах с MLM. Това беше най-големия скам в живота ми, наистина. Много мрази хората, които се занимават с мултилевел маркетинг. Това просто е... Да, аз също не ги харесвам, но като бях малък, просто се повлиях. След това 2 дропшипинг магазина. Бях типстър, за хората, които не знаят какво е типстър. Това е човек, който предлага прогнози за мачове. Там ми бяха, между другото, първите по-сериозни пари, които изкарах, бях, мисля, че на около 15 към 16. След това имах идея да се конкурирам с Innovation Flavors, което са вкусове за вейпове, най-голямата верига в България. Бях измислил дизайни, етикети, QR кодове, смисъл абсолютно целият брандинг на един бизнес го бях направил абсолютно сам. С един приятел бяхме тогава, направихме и рецептите. Всичко беше готово, просто ни трябваше инвестиция от поне 100 000 лева тогава, за да започнем. 100 000 за какво толкова? Ами, производство. Производството е доста... Вие нямаше да ги внасяте? Да сте... Не, ние не искахме да ги внасяме, искахме да ги произвеждаме, което... В България? Да. Което щеше да вземе така доста големи капитали, а ние като 16 годишни момчета, едно, че за жалост наистина няма кой да те вземе на сериозно и оттам следва това, че няма и да ти даде 100 000. Какво значи да не те вземе на сериозно? Аз примерно точно това доказвам с подкаста, че има толкова много примери на 17-16 смисъл. Важното е ти да си повярваш и според мен, ако обясниш добре идеята, ако ти е готина идеята, концепцията е сформирана добре, що да няма? Аз се замислям, ти примерно ако си на 50, си инвеститор, нали, супер богаташ си, всичко нали, си имаш живота, що да не инвестираш някой младеж, който е така надъхан и супер много му се бачка? Ами, за жалост, съм имал опит с такъв тип човек и освен това, поне аз мога да кажа какво е било при мен. Разбира се, вече нещата може да се променили, ако е така, ще се радвам. Но аз, когато бях малък и когато започнах да се занимавам с всичките неща, които изборих до момента, винаги са ми се подиграли. И в квартала, и в училище, до 11 клас, може би, до когато не видях, че явно наистина аз не говоря просто някакви неща, ами действам и върва напред в живота, може би 3-4 години, всеки ден. И нормалното, буквално хората се подиграват само на тези, които правят нещо. Така че, да. Ако ви се подиграват, добър знак е това, така че продължавайте, всичко е по план. Да. Мога така да ме кажа. Добре, много ми е интересно, нали, почваш от толкова млад. Всъщност, имаш ли някакво предприемаческо ли ти е семейството? Вашите с какво се занимават? Ами, майка ми и мъжа и съответно, те не са предприемачи. Работят на съвсем нормална работа, като HR и логистика в фирма, която е партньор с бриколаж, така че напълно нормални хора, с напълно нормален живот и така нататък, но може би примера, който съм имал през целия ми живот за предприемаческите ми дейности е бил дядо ми, тъй като той е собственик на бизнес и въобще като бяхме малки, аз и големия ми брат много сме работили там. От 6-7 годишни работихме не по цяло лято, но примерно месец и половина всяко лято до може би 16-17. В коя сфера да ни ориентираш? В сферата на строителството. Наистина много тежък труд, защото моето семейство не е от тези, които в случая дядо ми ще те глези. Той е точно от тия, които няма да те глези, ще кара да работиш. И той на това ни е научил, че още като бяхме малки и ни казваше, ако искаш телефон, ела работи при мене, аз ти плащам и си купи телефон, обаче после знаеш, че е твой и никога майка ти няма да ти каже, сега ти взимам телефона, няма да правиш това или няма да правиш онова. Така се прави според мен. Точно така се възпитават деца, така че адмирации на дядо ти, така се прави със сигурност. И всъщност, реално, само първият телефон и на мен и на големия ми брат ни го е купила майка ми. Само първия. Оттам нататък всички сме спестяли и сме работили за да си купуваме някакви неща.
Много яко. Добре, мен ми е интересно. Има ли някакъв таван, който можеш да стигнеш с трейдинга? Примерно, има ли някаква сума, която... Примерно, защото, нали, казваш финансово независим, нали, разбираме колко хора стават финансово независими благодарение на трейдинга. Но, примерно, ако говорим вече за много солидни суми, ама наистина такива, където само от бизнес могат да се изкарват, не говорим за максималната заплата, нали, трейдинга може да ти го позволи това нещо? Ами, истината е, че може и то не просто да ти го позволи, ами хората, които не са вътре в тия неща, те не знаят наистина това нещо на какво е способно. И аз ще дам един пример. Въобще не говорим за заплати и за нищо подобно. Уорън Бъфет, който е най-големия инвеститор и най-известният инвеститор в света, от акциите, които той притежава на Кока-Кола, на годишна база му изплащат 900 милиона в дивиденти, докато CEO-то, който е на Кока-Кола, взима около 50 или 100 милиона, ще изложа, нали, точно в момента за сумата. Единият инвеститор, той не се занимава изобщо да движи бизнеса на Кока-Кола, брандинга, производство, нищо. Просто заради това, че е инвестирал в тях, притежава адски висок процент от компанията и съответно много повече дивиденти, отколкото CEO-то, защото в някои случаи инвеститора може да притежава повече проценти от CEO-то и това има много примери за това нещо. Джеф Безос, например, притежава само около 14% от Амазон. Илон Мъск 18% от Тесла. Инвеститорите притежават по-голямата част от компанията. Да, наистина, така че хора, инвестирайте. А добре, ти какво мислиш за инвестирането в български компании? Заслужава ли си? Ами, не мисля. Така ли? Не мисля за него. Защо? Ако ще инвестираш, викаш няма да е там, със сигурност. Със сигурност има перспективни български компании, просто аз не съм насочен към този пазар. Иначе, между другото, съм чул много скандални печалби от инвестиране в компания Пиле Градус, 30 000% за 2 години, което е 30 000% за 2 години. Е много скандално. Да, много е добре. Добре, ми е много интересно. Всъщност, можеш ли да постигнеш географска свобода с трейдинга? Да. Това е... Аз наистина всичко, което съм търсил е трейдинга и аз го намерих. Нямаш таван на парите, които можеш да изкараш, защото колкото повече изкарваш, толкова повече ще изкарваш. Защото колкото повече се повишава капиталът и толкова повече се повишават и печалбите. И също така не си заключен никъде. Може да си вкъщи, може да си на плажа, където искаш. А добре, има ли такова като в някакви определени часове нали, да си фокусиран, да следиш нещо? Ако търгуваш индекси, да, има от 4:30 до към 6 след обяд. Ако търгуваш крипто по всяко време на денонощието, без значение. А това защо е така с тези индекси? Защото индексите работят в 3 сесии на търгуване, защото имаме различни времеви зони. Съответно има Азия сесия, Лондон сесия и американската сесия. И тъй като индексите са американски, нали, ти ги търгуваш на американската сесия, защото тогава има най-много пари се наливат в тях тогава. Да. И пазара представя повече възможности. А добре, аз винаги съм се чудила, всъщност ти изпитваш ли, защото един човек, който има бизнес, той изпитва чувството на удовлетворение, когато свърши нещо, когато, нали, бизнеса помага на нещо да помага. И всъщност с трейдинга ти имаш ли такова чувство, че да помагаш на някой, на хора и някакси, защото тя работата не е такава физическа или нещо да менажираш или да правиш. И има ли го в тази сфера нещо такова, защото ние сме хора, искаме да бъдем, нали, да помагаме, да допринасяме с нещо. От една страна има, от друга няма. Нали, сега ще обясна. От едната страна, ако си просто трейдър, ти можеш да си сам вкъщи, в къщата, на плажа, където и да било, нито се занимаваш с някой друг, нито и помагаш. Нали, има и плюсове и минуси. От друга страна има и опцията да помагаш на обществото, това, което е целта на бизнеса, нали, всъщност. И това е да направиш фонд. И фонда представлява хора, които нямат време или не са навътре в пазарите, си вкарват парите в тия фондове, които да им ги управляват,
срещу съответна възвръщаемост на година, което е вече плюс за обществото. Да, а ти имаш ли такъв фонд? Аз нямам. За такъв фонд ще ми трябва капитал около 10-20 милиона, може би, стартово. Но... няма ли някакви алтернативи? Какви са тези фондове? Не. Как така? Но на мен това ми е мечтата. Аз не искам просто да правя много пари и да си седа вкъщи. Не, че не е готино, просто искам... Целта ми е да има човек с фонд, голям хедж фонд. Дори говорим, в случая целта ми е за милиарди, който да е от източна Европа. Защото всичките хедж фондове са или от Западна Европа, или в Америка и въобще в по-големите държави. Тук ние сме малко като тъмни балкански субекти, де всеки си мисли, че за нищо не ставаме. И аз това искам да докажа, че не е така. Супер. Аз винаги съм казвала, че хората, които са достатъчно смели и че могат да променят света, всъщност са точно тези хора, които го променят. Да. Така че наистина ти го пожелавам и силно вярвам, защото почна си от толкова рано, защо не е смисъл ти ще го постигнеш. Аз съм убедена, особено ако си го казваш още от сега. Добре, разкажи ми малко повече за твоите колеги трейдери в България. Аз чувам доста интересна обратна връзка за тях. И положителна, и негативна. Как се справят според теб? Според мен има добри трейдери в България. Дори със сигурност аз не мисля, че съм най-добрия. Има хора, които са от 10 години в пазарите и те наистина са на много, много високо ниво. Разбира се, аз съм на 19, те са на 35, което е голямата разлика, но това, което аз не подкрепям наистина в българското общество, финансовото, е това, че се предлагат страшно много курсове на доста високи цени, от сорта на 2000 лева, 2500 лева, 3000 лева. Нали? Замисли се, ето това е подкаст точно за такива хора на нашата възраст, как те ще извадат 2000 или 3000 лева за нещо, което съставлява 10 видеа по 15 минути или по 10 минути. Пак ако си заслужават, ако наистина има стойност в тези видеа. Аз съм сигурен, че има. Сигурен съм. И разбирам хората, които ги правят, защото човек има една приказка: if you pay, you pay attention. Нали, хората не обръщат внимание, когато не са дали нещо от себе си, но това ограничава и много хора, които ще дадат нещо от себе си като труда и усилията, но просто няма да имат възможност да дадат финансовата част. И другото, което не подкрепям, е сигналите. Това е буквално, казвам ти, влез сега, излез еди къде си. Да. По този начин ти пак не помагаш на хората. Защото ако, да речем, аз давам сигнали на хората къде да влизат и какво да правят с техните пари, първо аз им давам финансови съвети. Първа точка, което е нелегално. Нали? Знаеме законите в България, но все пак не знаеш какво може да се случи. И второ, ти с какво помагаш на този човек? Нали? Окей, сега ще изкара там 1000, 2000, 10 000 лева, окей, хубаво. И след това тебе те няма утре. Спираш да се занимаваш с сигнали и такива неща. Ставаш инкогнито и тия хора какво правят? Голяма отговорност е това нещо. Те пак се връщат в стария си начин на живот, който не е това, което те искат. А аз целя напротив да им помогна дори безплатно, или в случая Discord обществото ни струва 100 лева на месец, което според мен дори на месец като плащане е доста по-affordable за повечето хора. И другото е, че имаме резултати от, не знам, може би за последните 2 месеца над 10 000 $. Дори тази нощ, която беше, аз не съм спал от може би 20 часа. Мале, стига бе. Изкарахме в групата над 3000% печалби. А защо не си спал? За да... Да, цяла нощ търгувах. Това беше процентно, не като изкарани пари, но процентно най-силната вечер в живота ми. Аз сам направих 1000% тази за една вечер? Да, тази вечер. Стига бе. 10x на капитал, с който стартирах в 12 и нещо вечерта. Като си легнах в 8, бях 10 пъти на него. Смятай. Гледай какво съвпадение. Днес си на подкаст. Значи със сигурност някакво... Да, много яко. Наистина, браво за адмирации. А инвестираш ли в нещо друго, освен в това? Интересно ми е... В друго умение? Не, като цяло, примерно чувам доста хора сега наскоро инвестират в паркоместа, в билборди, инвестират в нещо материално, което така го наричат сигурно.
Ами, Или не те за кефи момента. За момента не, тъй като геополитическата ситуация в света в момента е доста несигурна. Да, факт е, че напоследък почнаха да се оправят нещата. Наистина, и може би ще има сделка за мир между Украина и Русия в четвъртък дори, но въпреки това в момента не смятам, че недвижимото имущество е сигурен актив. От геополитическа гледна точка. Ако стане някаква война, всичко приключва. Разбира се, и за пазарите важи същото. Нали? Там нещата не са по-различни. И от друга гледна точка, икономиката на света скоро ще се срине. Има индикации още от миналата година, аз това го предвиждам. До сега 90% от нещата, които съм казал, са се случили, но американската икономика започва да грохва. В България в май месец 24-та имаше изследване, че 32% от бизнесите са фалирали. Германия е в рецесия от 24-та година. Франция също е в рецесия. Рецесия представлява негативен ръст в икономиката, т.е. отрицателен ръст. И в момента Европа влиза в 800 милиарда дълг, нали, те са много неща, но... Силно се надявам да не си прав, но ето имаме го записано на видео, Да. Ще проверим дали това е така в бъдещето. Това е готиното, че всичко си остава. Прогнозата ми е до 2 години, може би, да се случат до тия неща. 2027. 27-ма, да. Да, 27-ма, чакай. Да, 27-ма, тъй като тия неща не се случват, нали, от днеска за утре. Но не инвестирам. И разбира се, сега много хора като го видят това, ще се сетат, той дядо му има строителен бизнес, нали, което аз ще го кажа. Да, факт, част и може би една от причините аз за момента поне да не инвестирам в недвижимо имущество е факта, че просто дядо ми строи такова и съответно нямам нужда да инвестирам в него. Тоест, той има недвижимо имущество и заради това на мен не ми се налага аз да инвестирам в него. Демек, то ти е наследство и ще ти остане? Все още не ми е, но да. Ще остане. И за това не си... Да, но нали, искам да съм искрен пред хората. Нали, това е идеята. Това също е една от причините. Значи си подсигурен, така да кажем, в имущество говориме. Да. Нали, не на този етап, защото то наследството трябва да мине през поколенията, че да стигне до мен, но нямам нужда за момента да го правя. Добре, а може да обясниш това с политиката и трейдинга, всъщност как влияе, предполагам трябва да следиш доста политиката, за да знаеш как вървят пазарите. Обясни го това, може да се на нашата аудитория. Ами политическите отношения между държавите, между президентите и въобще между всички икономики имат много пряк резултат върху това как се движат пазарите, защото, например, Тръмп обяви мита миналия месец на 30 държави, примерно, и пазарите директно се сринаха. Това идва, защото тези мита те предразполагат икономиката към проблеми. Оттам нататък, когато икономиката има проблеми или се е предразположена към нещо подобно, хората обикновено са потърпевшите от това нещо, които им спадат доходите и така нататък. И съответно те в паниката си продават. И нещата са много свързани. Разбирам. Значи трябва да следиш новините, откъде черпиш информация и как разпознаваш коя информация е правилна. Ами черпя информация от един сайт, който се нарича investing.com. Там всеки може да следи информация за всякакви икономически и политически... И е 100% вярно. Да. Това е най-големия сайт за инвестиционни новини, които са свързани с пазарите. И другата информация вече просто трябва да следиш Илон Мъск и Тръмп в Twitter. Така ли? Да. Верно. Ма те споделят ли? Аз това винаги съм си мисля, че това е някакъв скам. Това не са те наистина. Не знам. Супер странно ми е те разшерват никакви неща в Twitter. Те са наистина. В България и като цяло, може би в Европа, Twitter не е толкова популярна платформа, но там я ползват адски много. Особено за финанси и за трейдинг. Ако някой тръгне да се занимава с това нещо, със сигурност му препоръчвам да поства там много. Аз поствам там, разбира се, само на английски се говори. Twitter може да ти е един мост from zero to hero, ако така мога да го кажа. Създават се наистина, имам примери около мен за хора, които са си създали контактите чрез Twitter и са направили стотици хиляди след това за няколко години.
Мен ми е много интересно, твоите родители как реагираха, когато им обясни с какво се занимаваш и всъщност те разбират ли ти с какво се занимаваш? Примерно баба ти знае ли с какво се занимаваш? Да, разбира, в смисъл знаят с какво се занимавам и винаги са ме подкрепяли. Разбира се, имали сме някакви пререкания, така да го кажем, тъй като моите цели и амбиции в живота са малко, нали, човек не може да ги осъзнае напълно, поне повечето хора, защото като кажа на някой, че искам да направя фонд за 50 милиарда и това ми е мечтата в живота и той не може да го асимилира просто. И имали сме пререкания от гледна точка на това, нали, мечтай си, то е безплатно, някакви такива неща, което... Това те са ти го казвали? Не точно този израз, но нещо подобен контекст, Да, но много рядко се е случвало. Аз най-много мраза някой да ме опреква за това, за което си мечтаеш, защото за мен един човек, като изключим семейството, което е най-важното, разбира се, ако нямаш мечти, за мен няма смисъл. Абсолютно. И според мен хората, които просто нямат мечти, правите бе хора. Мечтайте, И аз това моля се ви. чудя. Аз знаеш, винаги съм си мислила, че в училище трябва да има час по мечти. Представи си колко щеше да е яко. Щеше да е яко, обаче нямаше да има кой да работи, ако всички работиха над мечтите си. Мале, това колко беше силно. Леле. Да. Мале, това трябва... Добре, че го имаме записано. Супер изказване. Наистина, абсолютно съм съгласна. Ох. Да, трябва... Но хората трябва да, освен да мечтаят, трябва и да вярват в себе си. Аз, може би, последните 2 години само това пускам навсякъде. Едно и също нещо, което се повтаря. И това е Believe in yourself, the world is yours. Просто много хора мечтаят, но те не могат да повярват. А ти и да кажеш, тая кола много е яка, искам да я имам, ама като не го повярваш, че наистина можеш, не да я искаш, защото да искаш и да можеш, са 2 много различни неща. И е много трудно така да си препрограмираш мозъка, че да няма искам, а само ще го направя, мога го и наистина вътрешно да го повярваш. Аз от много малък си препрограмирах мозъка по този начин, стоях в огледалото сам вечерта или просто през деня и си говоря. Аз мога, ще успея, ще си сбъдна мечтите, ще караме тая кола, ще правя еди какво си. И нали, първите пъти си малко странно се чувстваш, защото гледаш си в огледалото и си говориш на себе си. Обаче с времето свикваш, може би ставаш малко луд и те тогава нещата почват да се случват наистина, когато повярваш в себе си. Напълно съм съгласна, точно така е и за мен и при мен така работят нещата. Всичко това съм го постигнала точно благодарение на вярванията ми и разбира се на действия. Добре, къде си представяш живота ти след 10 години, ти като личност, трейдинга? Сложен въпрос. Живота ми след 10 години от финансова гледна точка си го представям с поне 50 милиона. И може би най-важното, което аз за момента имам и съм намерил, е приятелката ми, с която наистина искам да създам нещо и да продължим напред след години все още да сме заедно и да имаме семейство, тъй като аз искам след един определен момент, когато знам, че имам достатъчно много пари да не мисля повече наистина за пари, да си направя семейство и искам да го направя, когато съм млад, нали? Не искам да го правя на 35. Ако мога на 25-6, вече да имам 1 или 2 деца дори, бих бил много щастлив. Така че пари, семейство и да съм някъде на хубаво място. Аз това целя в живота си. Да. Направи ми впечатление, че казваш, нали, когато вече имам пари и да не мисля за пари. Има ли според теб такъв момент, в който, нали, изкарваш толкова много пари, че не мислиш за тях? Или всъщност е съвсем обратното, че когато имаш супер многото пари, е много по-голяма отговорността към тези пари и това постоянно да ги реинвестираш, въобще да си запазваш богатството? Ами, това е много добър въпрос, между другото. Истината е, че в един момент, когато наистина направиш много пари, ти не го правиш вече за парите, поне това съм чувал от хора, които вече са го направили, ти просто го правиш за играта. Защото аз трейдинга го дишам и го живея всеки ден. Само за това говоря, само за това мисля. И аз не мога да си представя как ще спра да го правя.
Дори някой ден, като изкарам много пари, аз винаги ще съм в играта. И да, в последствие ти като си в играта ще изкараш и още, но вече няма да е мейн фокуса. А добре, ако трейдинга, предположим, че изчезне, няма вече такава, няма такава платформа, с какво ще се занимаваш, според теб? Първо само ще кажа, че това е напълно невъзможно, тъй като пазарите, ако пазарите изчезнат, буквално света ще изчезне. В смисъл, цената на бензина, дизела, той идва от петрола, цената на пшеницата, цената на царевицата, цената на всичко, може би, което се сетиш, което те заобикаля, бетон, дърво, всичко се търгува и се определя от пазарите. Okay. Те няма как да изчезнат, защото ако изчезнат, нищо вече няма да има цена, ние ще се върнем примерно 200 години, 300 години назад, когато си разменяли овца за вълна, например. Но иначе бих се занимавал пак с бизнес. 100%. Не съм сигурен в каква насока, дано не стигам до там, че да го мисля. Ето ти сам каза, че няма как. Така че всички трейдери да са спокойни, няма как да се стигне, търгувайте смело, така ли да ги посъветваме. Добре, също аз много обичам да питам гостите ми, какво би посъветвало едно момче, момиче на нашата възраст, айде не на нашата възраст, ама което в момента трябва да се ориентира и да започне, нали, да изкарва пари. Къде би го посъветвал да започне, в коя сфера, откъде да започне? Сложен въпрос, наистина много сложен въпрос. Как да се ориентира? Със сигурност имам отговор на това, с опити. Наистина, това е. Просто трябва да опитваш. Виждаш това нещо, изглежда ти готино, фърляш се. И да загубиш. Аз винаги съм се опитвал и да загубиш. Примерно 100-200 лева съм загубил. Не ми се е сринал живота. Това е най-ефтиния урок. Не се ли замисляш? Да, буквално да загубиш 100-200. Това ти е супер ефтиния урок. Да, и другото е, че като си по-малък, особено и аз както съм бил, нали, живееш с вашите. Ти имаш никакви сметки, никакви ангажименти и отговорности. Опитай 100, 200, 300 лева, толкова. Но това няма да те спре. Следващото може пак да не стане. Може и пак да не стане. Но не трябва да спираш да опитваш, докато не намериш това, което наистина те пали така отвътре, както аз наистина не мога да опиша на хората какво значи да живееш това, което правиш. Значи може да разбираме, че ти си намерил това нещо. Да. Просто трябва да опитваш. Добре, аз просто ти доставя удоволствие така да следиш пред компютъра, да гледаш диаграмите, схемите, прогнозите и ти е готино, така ли? Да. Стига, бе. Виж, че се усмихвам само като го говориш. Аз просто мога да си го представя, да знам, много интересно. Това е супер, защото аз съм чува, че има много хора, които, нали, им е досадно и такова, но го правят само за парите, което е много тъжно. Хубавото е, че ти не го правиш. Хем е тъжно, хем в същото време е безмислено. Ако човек прави нещо само за парите, едно няма да стигне много далече във времето и друго, какво? Прекарал си живота в нещо, което, нали, не обичаш. Аз много обичам да казвам на хората, че наистина е скандално и аз не мога да повярвам как ние хората си прекарваме животите от гледна точка на това, че 90% от хората не харесват работата, която работят. За жалост 90% от тях не харесват партньорите си в живота и въпреки това стоят с тях, защото не могат да се откажат или да продължат напред. И живеят така, сякаш аз и да загуба тук 20-30 години на тази работа и 20-30 години 100 човек, то живот е пред мен, аз имам още 1000 години. Не. Живееме така, сякаш имаме 1000 години да живеем, а реално ти имаш толкова малко време, че просто не е истина. То е лимитирано буквално и аз това не си... Или сега наскоро си бях говорила с един съученик и седим и викам, той там се занимава с някакви неща и седим и викам, давай, почни да организираш такива събития, може да го монетизираш, нали, надъхвам от такова. Той вика, не, много е занимавка. И аз съм право, той направо ме затапи, аз само се да си викам, как така човек ти, а не ли занимавка да ходиш всяка сутрин, да ставаш и да й правиш едно и също и някой ти каза какво да правиш. Да. Много е скандално. Добре, вече сме по края на нашия разговор. Имам един от последните ми въпроси. Ако имаш 100 милиона в банковата ти сметка, какво ще да направиш? С парите в момента, къде щях да ги инвестирам? AI. Това е нещото, което
Да, развито е, да, хората виждат потенциал вече в него и знаят, че ще се случи, че наистина във времето ще го бъде, така да го кажем, но наистина не мога да си представя в какви мащаби. Стартъпи, които са свързани с AI, с ниска капитализация, т.е. не са големи компании, защото, например, една компания, която е 1 милиард, нали, тя колко може да порасне? Примерно ще порасне до 5, до 10, до 50. Това много зависи от компанията. Стартови компании, стартъпи, които са с ниска капитализация, свързани с AI и няма как да сгрешиш това. Почти съм 90% сигурен. Това не е финансов съвет. Напълно съм съгласна и аз виждам на къде отива нещата. Така е, хора, насочите се към AI, използвайте го, учете го. Един пример е акциите на Nvidia. 2022 излиза ChatGPT и Nvidia от тогава е 3000 и малко процента нагоре, а Nvidia е компания, която в смисъл тогава е била примерно 100 милиарда. Да направиш 3000% на 100 милиарда компания, нали, това е... Смятай. Да, сериозно. Със сигурност. Добре, ами може би ще ти дам няколко секунди да си помислиш за някакъв апел към зрителите или някой цитат, съвет, който те кефи много искаш да го споделиш. Аз през това време да кажа на нашите скъпи зрители да се абонират за канала, да харесат това видео, да коментират кой искат да видят в следващите епизоди. И сега към теб. Финално, може би първо бих казал на зрителите да се абонират и за моя YouTube канал. NP Finance се пише в YouTube. И последно, като апел към всички вас, наистина бих казал, борете се, дерзайте, мечтайте и за нищо на света не се отказвайте от това, което мечтаете, защото хората, които ви обичат, ви подкрепят и вие ако се откажете от мечтите си, се отказвате не само от тях, а се отказвате от себе си и от хората, които са около вас. Така че борете се, не се отказвайте и вярвайте в себе си. Ако не вярвате в себе си, за жалост, не става. Напълно съм съгласна. Благодаря, че гледахте. Чао!